Абе, здравейте, приятели на Випък 7, аз съм Миосен, да. И днес снимам клип в моя сервер да го представим. И това ще е много набързо. И тук при мен помощника админ Ория. И в момента, това е спауна. Като напишете спаун, научете там. И сега, това е малко шопче. Набързо всичко ще направя набързо. Това е хотел. Хотела, това е една къща, която се продава. И сега отиваме към моп арената. Ако пак се смиш, бе? Тук е печката, тук е... Не печка, но тук е... Не мога да го обясня. Тук има малък шоп от моп арената, както сме изкарали. Т.е. Бон, Бонил, Ароу. И тук е моп арената. Тук може да си инчакнете някой айтем. Ето виждате. И сега отиваме към... Отиваме към казиното на Далон 15. И... Може да се неща по-лесно. Да, идвам. Има там къщи, тук където ги виждате там. Има къщи, които се продават. Тук има къщи също. Тези двете не се продават. Това е моето казино, няма да влизаме в казината. Това е външния басейн, това е закрития басейн, това е казиното на Далон. Това е казиното на... Ето към мангал горе. Черногата тук. Това е неговата къща и сега отиваме към затвора. Затвор получавате при всякакви нарушения, гриф или нещо подобно. После ще оправим там наказанието за затворниците. Така. Ето. Няма да влизаме. Първо ми лаги, бе. Да, оправи се. И тук. Опа, сега се влиза тук. Така. И това е съдебната зала. Това е затвора. Вътре има първи етаж и състезания на басейн, който спечели, получава някакъв айтем, помощ за купането отвънка. Тук вънка се купае на ръка. Наказание за затвора. Да, наказание за затворниците. Това тук е кухнята и сега ще покажем третия етаж килите. Тук втория етаж още не направя. И тарам... къде сме на съвет? И сега, това тук е килите. Да, тук има всякакви кили, вътре има много неща. Съжалявам за лага, надявам се да виждате как това клипа. И довиждане, това бях аз, Миосен и то тук мангото, черния скин. Довиждане по третия влог. И